Добър вечер! Решихме да направим това видео. Аз се казвам Николай Димитров, кмет на община Несебър и заставам с името си. За тези, които не ме познават, до мен е главен архитект на община Несебър Валентин Димов. Решихме да направим това видео, защото в последно време се появиха най-различни твърдения в публичното пространство, в медиите, в социалните мрежи, колко ние сме навредили на община Несебър. Аз лично съм запознал юристи, които ми подготвят платформа, на която аз ще дам възможност на тези TikTok герои, Facebook герои, общественици и други да докажат това, което твърдат. Нали? Всеки има виждане, ние също имаме семейства, имаме близки, имаме роднини и също искаме да докажем, че не е това, което говорят. Виждам, че някои имат лични драми в живота, за което наистина съжаляваме, но все пак истината трябва да бъде показана. И както съм казвал винаги, община Несебър работи с документи. Днеска обясних и на някои от медиите и те казаха: покажете документи. Ето, ние ще покажем тази вечер истината за вилно селище Елените. И преди да започнем още от самото начало с всичките първични документи, какво е станало, как е станало, нали? И днеска ми задаваха въпроса кой подписвал, кой носил отговорности и други подобни такива въпроси, които са не пресметнати. И виждам, че на някъде се върват тези неща, защото винаги, нали, общината се казва, че тя е виновна. На времето, да ви припомня, също излязахме и ние виновни на един друг скандал, Дюнигейт, където нямахме нищо общо с цялата история. Дори аз не съм бил кмет по това време, когато някой е правил пупа. Архитект Димов се е спазил всички законови разпоредби. Това го се доказа в съответните институции. Така че аз специално за днешните ситуации, защото хора, които искат да се появят някъде, които искат да си направят TikTok някакъв имидж, нали, за сметка на бедствието, което се случи, за сметка на тъгата на тези хора, които там не можаха да се спасят, това няма как да оставим, нали, да продължават да опетняват имената както на мене, както на архитект Димов, така и на цялата община, защото аз го приемам, че в община Несебър работят хора, колеги, които са с експертиза и които знаят къде и какви документи да направят. Преди да започнем с хронологията, как е създадено Елените, какво е станало, какви ремедета, какво в годините са взели, защото всички документи са тук. Аз искам да кажа едно. От екологична гледна точка, община Несебър е направила проверки и сезирала директора на РИОСВ през 2017 година. Ето документа, с който сезираме РИОС, защото нашите колеги ходиха няколко пъти и не бяха пуснати. Умишлено съм скрил имената на фирмите. Нали? Те после, като има някакви проверки, всеки може да си ги установи по надлежния ред. От тези проверки установихме, заедно с инспекторите от регионална инспекция околна среда и води, установихме, ето го констативния протокол, кои хора са участвали, установихме какво се случва там. Там има сметище, ето ги снимките, които са заснети, нерегламентирано сметище на строителни отпадъци, на битови отпадъци и на най-различни други неща. Това е горе над Елените, тъй като на времето той архитект Димов ще каже цялата хронология как се случва. Когато е приватизирано Елените, са приватизирани около 240 декара урбанизирана територия и са предадени още към това дружество около 1000 декара горски фонд. Нали така? Толкова. Така. Само да довърша тук, че ние тук сме направили тези проверки. Инспекторите на регионална инспекция околна среда и води, ето ги протоколите. Умишлено тук съм мазал имената, нали? Все пак не искам да се споменават имена. Има си начин как да се проверят. Са дали двудневен срок, ето го тук, 2 работни дни, тези хора нарушители да представят документи в регионална инспекция околна среда и води.
Оттам ние нямаме обратна връзка какво се е случило, но въпреки всичко сме направили актове, наказателни постановления, 2 акта по 15 000 лева на фирмите и 2 акта по 1500 лева за това, че не са си разчистили сметищата. Пратили сме актовете, както е по закон, в град Пловдив, на адреса на кметството на Северен район в Пловдив. Не искам да цитирам имена и кой е бил кмет и как е, що е. Просто, ето, имаме протоколи. От кметство от този район пишат, че такъв административен адрес не съществува. Адреса, който е даден на тази фирма. Булевард княгиня Мария Луиза, няма да казвам кой номер и кой етаж. Така, двата акта са върнати от същите служители на този район, има ги тук имената, след което нашите колеги лично отиват да връчат тези актове на посочения адрес и се оказва, че има такъв адрес, има такава фирма и там служителите отказват да приемат актовете и казват: нямаме пълномощно, нямаме нищо. След това тези актове, ето ги актовете, които община Несебър е издала, един акт 15 000 лева и другия акт 15 000 лева. Ето ги и двата акта по 1500 лева. След това тези актове фирмите уж не ги получават, уж не ги искат и в един момент завеждат дела да ги обжалват. Ето, тези дела, те завеждат дела да бъдат обжалвани тези актове. Първо на 2 инстанции. След като влизат актовете и съдебните дела минават, ето го, в името на народа, отменя заповедта на кмета, ето, отменя заповедта на кмета и така. Втория акт също отменя заповедта, третия акт за 1500 лева за неизчистване и четвъртият акт също е отменен на 2 инстанции, с които ние тези не можахме да ги сглобим. Тези депа, според мен, съществуват горе и те са една от причината за да се получат тези аномалии, които станаха. Отделно горе тези декари, които са предадени с протоколи, там влизат и тези дерета Държавен горски фонд. Това всичко е частна територия. 240 декара урбанизирана територия и сега ще ви кажем цялата хронология, защото много казват кой е застроявал, кой е презастроявал и най-вече всичко ставало с подписа на кмета. Тук обществениците знаят, не знаят, може би тогава още не са били родени и говорят най-различни неща. Там ще им дам възможност да си докажат нещата, пак го казвам. И после ще коментираме и другите неща. Архитект Димов, от началото истината за елените. От началото истината е следната. С решение на Министерски съвет от 31.8.1974 година, решение 316, е даден старта за изграждане на ваканционно селище Елените, като в това решение е цитирана площ от 980 декара горски фонд, 260 декара слабопродуктивни земеделски земи и 160 декара необработваеми земеделски земи, пасища и мери. ТКЗС Несебър. От ТКЗС Несебър. Това решение влиза в сила, като дори е определено без такси към Държавния съвет да бъдат свалени от горски фонд и от земеделски фонд тия територии. Тоест променено е предназначението, без да се плащат определените такси, защото тогава всичко е било държавно. Да. Държава на държавата. Свалени са от двата фонда, без държавата да дължи такси за това. Идва времето на промените и тогава акционерно дружество Елените е един от потенциалните кандидати за закупуване на обектите, за приватизиране на обекти, в последствие придобиване собственост и върху земята. На основание взетото решение за приватизация от 2000 година имот от 260 декара е деактуван
в полза на ваканционно селище Елените, ведно с изградените обекти съгласно Акт 16 за приемане на обектите в комплекса, който е в преписката, която показвам в момента. В последствие... Вижда ли са преписката? В последствие следва ето е заповедта за деактуване на 260 декара. Следва попълване на заснемане на кадастъра на ваканционно селище Елените и това нещо е обявено през 2003 година, ако не се така. Когато това нещо е обявено, веднага е последвала реакция на общината, защото в Елените е бил разделен на два големи имота, които показвам тук. Един е частта, която попада в землище Емона, това е землищната граница. Другия е в частта, която попада в землище Влас. 114 декара, 114,700 квадрата близо в землище Емона, 119 в землище Влас и допълнително частта от пътя, която попада вътре в зад тилната част на съществуващите където си отиваше на времето на основната част на Елените, където бяха дискотеките и основните ресторанти. Да. Ето го този път тук, само да кажем, дали се вижда. Ето го този път тук. Това е пътя, ето тук да спира, където вчера община Несебър го разчистваше. Нали? Където предния ден дойдоха едни доброволци да се снимат с амфибията отпреди на пожарните и заминаха. На другия ден дойде техен роднина, който си изми бутушите в една локва и също замина. А тук пожарната, жандармерията, полицията, колегите от БКС, ето този целият път, ние го изчистихме, защото тук са тези вилите, които после са строени и там беше тази критична точка най-много и там се случиха повечето неща. Така че този път не е общински, този път е след като община Несебър 2003 година изгубва делото, архитекта да продължи, това се става ето тая територия към Елените. Искам да покажа и съдебното решение. От 2004 решението. Ето го къде? Не, момент. Това е за вписването на Елените. По заповедта за попълване на кадастъра общината възразява с претенции за дублиране на собственост с план за земеразделяне в полза на общината и общият акт за тия 119 квадрата. И това е решението на съда, с което се отхвърля жалбата на община Несебър против заповедта на директора на Агенцията за геодезия и картография за попълване на... Ето. Това би трябвало да даде някаква яснота за пътя, за който някъде се чуха мнение, че е общински, че общината е трябвало да почисти този път и да осигури този път в границите на черния контур никога не е бил общински. И там си имаше бариера, пропусквателен. Може да се види кой е собственик. Sunrise AD. Да, така. Няма да цитираме имена. Значи, само да кажем, че не е общински. Цялата тая история, тук се прехвърлят отделни парцели на най-различни фирми, които са все пак на едни и същи хора. Тези фирми, така че няма. Нагоре цялото до 1000 декара. Плюс нека да се обследва, да се види тези дерета влизат ли в тая територия или не. Нали, защото за да няма на мен ми казаха, що общината не ги изчиства. Ние не можем да стигнем до там. Ние докато ходихме да правим ето тези проверки, ето 2017 година с снимките, ето фадромите, ето техниките, ни напускаха първо, после с РИОСВ отидахме, че тогава пуснаха. И тук има ето протоколи на служители, които са там. Но понеже това тук е всичко схема, нали, служителите казват, ние не сме авторизирани да подписваме, не видяхме, не знаеме, както и актовите, които колегите от отдел екология ходиха, биха път чак до Пловдив в офиса на фирмата.
Така, с одобрение през 1997 година на териториално устройствен план на община Несебър са дадени границите на съществуващата част от елените и възможността за бъдещо разширение. Мога да покажа, макар и много ситно, ето тук е съществуващия комплекс в Розово. В Розово с штрих са новите курортни зони. В последствие, през същата 1997 година е стартирала процедура за прецизиране параметрите на застрояване и прецизиране границите на териториално-устройствения план за разширение на ваканционно селище Елените, която разработка е разгледана в Националния експерт по териториално по устройство на територията и регионална политика. Към Министерството на регионалното развитие и благоустройство. Да. С решение НЕС 0204 от 21.06.2001 година са дадени препоръки за финализиране на настоящата разработка. Същата е одобрена. Има становище от дирекция ТСУ по разработката преди излизане на това решение. И на практика с това са лимитирани нормите за развитието на територията от Влас до Елените включително, което дава възможност за развитие на туристическите обекти в тая територия. В резултат на всичко това, през 2006 година, вече на основание попълнен кадастър, на основание прецизираните границите на териториално-устройствения план, е одобрен с решение на Общински съвет за строителен план на ваканционно селище Елените, какъвто преди това одобрен, за съжаление, никой не е виждал. С този план се регламентира извършеното строителство, т.е. старите бунгала, дискотеката, всичко, което е било в стария комплекс Елените, и новите територии са устроени с квартали и лимитни показатели за застрояване, които не надхвърлят нормите, заложени в проекта за териториално-устройствен план и проекта за прецизиране на границите на териториално-устройствения план. В резултат на това, в последствие собствениците с отделни искания за отделните квартали, за отделни парцели в тях и имоти, са получавали разрешение за строеж, като искам да уточня, че от влизането в сила на ЗУТ, главният архитект не може да одобри дори една телефонна кабина, без да има оценка. Оценката, съгласно нормите на ЗУТ, се прави или от лицензирана консултантска фирма. Към Министерството на регионалното развитие и благоустройство, нали така? Да, всички фирми получават лицензия от там. За да фирмите имат необходимата комплектация от специалисти по всички специалности, или с такава оценка, или с експертизиране в заседание на Общински експертен съвет. Така че всички разрешения за строеж, които са издавани за територията, са издавани или въз основа на решение на Общински експертен съвет, или въз основа на оценка от консултантска фирма. Тези конкретно? Това са разрешенията, които са издадени ведно с евентуални тяхни допълнения. И навсякъде в жълта съм показал, че като изрично условие, че проектът е одобрен на основание комплексна оценка от консултантска фирма. Умишлено пак не сме писали фирмата коя и какво, не искаме да влизаме в подробности, всеки може да се види документите. Те не са скрити, те са публични, те се намират. Всичко това може да се види. Както тук и в РДНСК има ли в архиви? И в РДНСК ги има. Отделно от това всички разрешения за строеж след издаването им
не влизат автоматично в сила, а имат срок за обявление на РДНСК за проверка и евентуално възражение, ако се наложи и тяхната отмяна. За всички тия разрешения за строеж, не искам да цитирам една бивша колежка, която вече не е между нас, е запазила и писмата, с които са изпратени в РДНСК, и обратните разписки. Всичко това си е публично достъпно в общината. Оттам нататък започва строителството, като една малка скоба, обекти от по-висока категория, хотелските сгради, задължително са с доклад. За тях единственото условие да бъдат разглеждани в експертен съвет беше условието на първоначално влезлите в сила от 2008 година текстове на ЗУЧК, съгласно които експертният съвет в разширен състав разглежда инвестиционни проекти. Така беше до 2013, след което се промени експертният съвет в разширен състав да разглежда само устройствени планове. Така че в периода от 2008 до 2013, независимо, че са били окомплектовани с доклад от консултантска фирма, проекти допълнително са разглеждани и в заседания на разширен експертен съвет. Където участват представители на всички институции. Така ли? Така е. Има представители на РИОС, има представители на Пожарна, дори и от представители на полицията. Архитектите? Архитекти, представители на съсловните организации, инженер, конструктор. Абсолютно не е нещо, което да мога аз еднолично сам да реша дали да одобря един проект или да не го одобря. Това нещо не може да стане от влизането в сила на ЗУТ. Има и преди това не е ставало. Преди това нямаше условия винаги да минават до но пак се минаваха с доклад. Ето и тези, които са 2005-та, от влизането в сила на ЗУТ от 2001 година категорично всичко е само по този начин. Добре, така. И това се отбелязва в разрешението за строеж. Кой проект е гледан на експертен съвет, кой проект е гледан окомплектован с комплексен доклад. Всичко това се отбелязва. Не може да бъде това нещо по някакъв начин променено. Освен това, в докладите, както казах, всички специалисти по отделните специалности участват и се подписват и с това носят отговорността за спазването всеки в неговото русло на изискванията на закона. След като доклада е приет, издадено разрешение за строеж, обявява се на РДНСК след 14-дневен срок, ако няма възражение, няма отмяна, няма оттегляне от възложителя, разрешението влиза в сила и оттам нататък започва строителството. Кой контролира строителството? Строителството се контролира от фирми, само че надзорнически фирми. Фирми, които упражняват надзор в строителството. Пак са лицензирани. Понякога една и съща фирма може да бъде и консултант в проектирането и надзор в строителството, което в повечето случаи е масова практика и може би е по-добре, защото фирмата е запозната с проекти предварително и всеки по специалностите си гледа това, което вече е запознат като проект, на место дали се изпълнява. Така или иначе, това нещо също е упражнено като надзор. В последствие за големите обекти са провеждани процедури по приемане на същите с Акт 16 от Държавна приемателна комисия, в която участват представители пак на всички институции. А за малките обекти, които не изискват приемане с приемателна комисия, се издава удостоверение за въвеждане в експлоатация. От консултантската. Надзорническата фирма изготвя един доклад, в който по документи казва това е извършено, в резултат на което ние въведохме обекта. И общината издава удостоверение за въвеждане на обекта, което на практика има един удостоверителен характер.
Ние Регистрационен. проверяваме дали обекта е приложено градоустройство, да няма отклонение по градоустройство, а оттам нататък за качество на изпълнение, за вложения бетон, вложените материали, това е отговорността на този, който подготвя окончателния доклад и подготвя комплектацията, която остава като досие на обекта при нас. И в РДНСК също. Същото и за тия, които се приемат с държавна приемателна комисия и при тях остават. Да добавя само, нали, с моите така скромни познания, че тези обекти, освен надзора по строителния контрол, също има и авторски надзор на част обекта. Конструкции задължително. Да, тези, които са проектанти, също отиват на обекта и се подписват дали са вложени материалите, конструкциите и всичко това, което трябва да стане. В този смисъл бих могъл да кажа, че нещата ни оказваме пълно съдействие на проверяващите. Нещата са в общината, не отказваме на никой. Всичко това може да бъде проверено. Аз да добавя само още нещо, защото, нали, уточнихме и архитект Димов уточни как е нещата, защото днес имаше медии, журналисти да питат кой подписва, как се подписва. Ние разяснихме как е тази цялата концепция. И има един друг въпрос. Може би стана ясно, нали, как в годините се е стигнало там до това застрояване, до тези показатели и всичко това, което се е случило в годините. Нали, архитекта пропусна да каже, че 2001 година вече това държавно дружество Елените АД вече е минало в ръцете на частно дружество чрез РМД. Там имаше и не такива измислени неща за мене. Работническо-менеджерски дружества и така нататък. То може да се види за какви суми е купено и че към тях е пришито още около 1000 декара. Това нагоре всичкото, което е гора. От тук нататък искам да кажа, че днес обясних също на така, журналисти, които аз уважавам, нали, те си имат питания, че когато сега в момента има дъждове, утре и Слънчев бряг ще се наводни. И там може би някой пак ще поставя въпроса за незаконните, има ли незаконни обекти, на които аз казах, че няма как да отговоря, защото трябва да се направят компетентните органи с проверката. И тук да кажа защо Слънчев бряг се наводнява и защо Слънчев бряг е презастроено. Нали, обясних и на журналистите, защото с постановление номер 45 от 2004 година Слънчев бряг от курорт, национален курорт, е преустроен, променено му е предназначението на курортно селищно образование от национално значение. Така ли? Така, нали да му поправите, защото все пак аз... 45 от 2004 45 година. От 2004 година. Нали? Няма да... И тук и това го имаме, документи няма да вадим. И оттам, когато е променено, вече статута могат да се повишат показателите. Коефициент на интензивност на застрояването. Преди са били 0,5-0,7, така ли? Да. Така, оттам стават, вече стигат до двойка. Така. И ако на един декар, да обясня какво е, защото един ме пита какво е това кинт, нали? Кинт не са кинти левове. На един декар, ако си можел да застроиш 0,5, което значи, че до 500 квадрата, така ли, застроена площ, сега на един декар можеш да застроиш 2000 квадрата, значи още толкова, колкото е долу теренчето. Не, значи имаше един луфт, когато законодателството беше напълно изтървано по отношение на показателите, когато беше до 50% плътност и двойка кинт застрояването в Слънчев бряг. В този период по моя докладна имаше решение на Общинския съвет да се от намали 2004 година за намалене, което решение падна по обжалване от областния управител в съдебно заседание на Върховен съд. Така че, каквото да напитат... Нали, не дай Боже нещо се случи в Слънчев бряг, от сега да дадеме отговора. Да. Да, понеже аз не искам да обиждам никой,
Нали? Знам, че всеки иска да изпъкне по някакъв начин, но не за сметка да оплюва хора, да хейти хора и да говорят. Нали? Пак казвам, нали, моите и към другите хора, тук виждам, нали, хора, които имат някакви лични драми и така, но ние ще си потърсим правата, защото не може да бъдем постоянно оплювани, не може постоянно община Несебър да е добра. Как хората харесват общината, как идват толкова много туристи, аз мога да кажа колко туристи идват. В Стария град влизат на ден толкова туристи. Всеки казва града колко се развива, колко е чист, нали, доколкото можем, защото това е голям наплив от туристи, а в един момент няколко човека, нали, и от тук, и от сега гледам, че и други се появиха на друго ниво, нали, може би да си направят някакъв собствен имидж или нещо такова, но не за сметка на общината и не за сметка на колегите, които работят в общината, на мен и на главният архитект. Така че това мога да кажа. Също имаше тук случаи разни предавания, дето минал някой с колелото, а пък що общината не направила това. Този път е държавен път, тук път е, който е за Варна, път е държавен и там, където има проект, къде трябва да се пресича, ние сме го осветили и сме направили пешеходни пътеки. Този път е скоростен път и е част от международния път. Така че и други неща има, които мога да обяснявам. Това, че ние не ходим по разни TikTok сериали и предавания да се показваме, което не ни е нужно, ние работим с документи. И пак казвам, това е истината за елените. Има още много документи, които можем да покажем и какво е станало, ето и протоколите, и тупове, и така, но няма смисъл, защото много ще се разводнят нещата. Просто исках да се разбере цялата истина и тези, които продължават, нали, да си говорят кой е виновен, как с подписа на кмета всичко ставало, как днес те случаи, които за нещастие се случиха на лятно време, как може би сигурно и ние сме били виновни, така се говорило, ние ще си потърсим правата. Това искам само да кажа. Документите са тук. Няма нещо, което да е скрито в Община Несебър. Община Несебър е публична институция и всичко тук е публично. Няма как някой да подпише нещо отделно. Всички строителни документи, те си имат своята независимост. Когато се издаде, те се проверяват от съответните органи и няма как някой да подпише нещо, да издаде и да замете нещата. И понеже питат, нали, за незаконни обекти, нека когато някой задава въпросите, да си формулира какво точно иска да попита. Дали незаконен обект, дали пристрояване, дали отклонение от нормите, дали няма никакви книжа, а всички тези документи, които са в Слънчев бряг, големите, те са големи категории, които минават през най-различни комисии. Това искам да кажа. Архитект Димов, вие искате ли нещо още да кажете? Това е. Още имаме много неща, които да говорим, но повече ние няма да си мълчим, защото ние не сме тук изкупителни жертви на Фейсбук, TikTok, разни герои и такива псевдо, които дори и не са запознати с нормативната база. Благодаря ви за вниманието. Надяваме се, че е станало ясно за какво става въпрос и е станала ясна истината за елените. И за други райони можем да кажем истината, когато също се наложи.